أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. През тези дни за Хазрат Умар разияллаху анху за него разказах. Когато дойде време за смъртта на Хазрат Абу Бакър, тогава Хазрат Абу Бакър извика Абдурахман бин Ауф и каза: кажи за Умар на мен. Хазрат Абдурахман бин Ауф каза: о халифа на пророка, кълня се в името на Бога, Хазрат Умар е по-хубав от вашето мнение. Освен това, че той е малко строг. Хазрат Абу Бакър каза: той е за това строг. Той гледа, че аз съм мек. Ако когато той ще стане халиф, той нещата, които има, той си ги изостави. Защото аз го гледах, когато аз съм строг на някой човек, той посветва на мен, че аз да стана мек за него. И когато аз съм мек на някой, отнася с мек на някой, тогава той казва, че аз трябва да съм строг с него. След това Абу Бакър извика Усман бин Афан и пита за него за Умар. Усман каза, че неговото духовността е по-хубава от неговото явността. Тогава Абу Бакър каза на двама: каквото казах на двама ви, да не разкажете на някой друг. И ако аз изоставя Умар, тогава няма да напредвам от Усман. Двама пари него бяха такиви, които да изпълняват правото на хилафът, и те ще имат позволение, че да изпълняват тези неща. Аз имам желание, че да изоставя на вас и да стана от вашите прадедовци. В дените на Абу Бакър, когато беше болен, Талха бин Убайдулlah дойде при Абу Бакър и Хазрат Умар да стане, каза на Абу Бакър, че вие искате да стане Умар халиф над хората, че вие гледате както отнася с хората, когато вие сте тук, и какво ще стане, когато той ще стане сам. И вие ще отидете пари Бога и Бог ще ви пита за народа ви. Аз Абу Бакър отговорил, че аз трябва да седна, и помогнаха, той седна. И той каза: дали вие искате аз да имам страх от Бога? Когато аз ще се срещна с моя Бог и той ще ми пита, аз ще отговоря: аз правих халиф на най-добрия от твоите хора. След това Абу Бакър извика на Усман насаме, той да пише завещание за Умар. Каза: пише Бисмиллахир рахманир рахим. Това е от Абу Бакър бин Аби Кахафа и завещанието за мусулманите. Казва и това, той препадна. Ето Усман
от себе си написал, че аз на Умар бин Хаттаб правя халиф над вас и за вас искам само доброта. След това Абу Бакр, когато поправи, каза, че четей какво си написал. Хазрат Усман чел. Тогава Абу Бакр Аллаху Акбар каза, аз мисля, че вие имате страх, че ако ще умирам в това, да няма хората разногласия. Усман каза, да, така е. Абу Бакр каза, нека Бог да ти награждава от исляма и от мусулманите, каквото си написал Усман, че Умар ще стане халиф. Абу Бакр не обвинява на него. В тарих Табри пише, че Мухаммад бин Ибрахим бин Арис каза, че Абу Бакр извика на Усман и каза, пиши Бисмиллахир рахманир рахим. Това договор Абу Бакр бин Аби Кахафа за мусулманите има. И след това Рави каза, Абу Бакр препадна и след това, както преди разказах, и поправи Абу Бакр и същото неща говориха, когато той има лек. И каза на Усман да чете и слушайки, както преди казах, Абу Бакр каза, Аллаху Акбар, Бог е велик. След това Абу Бакр каза, нека Бог да ви благослови от исляма и от мусулманите. Когато написал това изречение, Абу Бакр не промени това писано. В една традиция има, че Абу Бакр извика на Усман и каза, за халифа посветвай на мен. Кълня се името на Бога, ти си най-добрият, който посветва. Каза му Умар. Абу Бакр пиши. Той пристигна до име и Абу Бакр се препадна. Когато има лек, той каза, че пиши Умар. В една традиция има, Айша разияллаху анха каза, че завещанието на Абу Бакр, Усман пишеше, Абу Бакр препадна, Усман пише името на Умар. Когато Абу Бакр поправи, има лек, каза, че какво си написал. Той отговори, че написах Умар. Абу Бакр каза, ти си написал това, за каквото аз исках. Ще ви кажа, ако щеше да пишеш своето име, ти също беше за това. В една традиция пише, когато Абу Бакр имаше болест, той на Али, Усман и Мухаджирин и няколко хора ги извика и каза, има сега време, което ви гледате и няма никой, който заповядва на вас. Ако искате да изберете някой от между вас, ако ви искате, аз ще избирам някой за вас. Те казаха, че вие трябва да изберете за нас. Каза на Усман да пиши. Това е договор, който Абу Бакр бин Аби Кахафа, отивайки от този свят, последно обещание и влизайки в другия свят, това е първото обещание. И където лошия ще се прошка и лъжливия няма да има успех. И това е договор, че аз свидетелствам, че няма друг Бог освен Аллах и Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и неговия пророк и негова слуга. И аз правя халиф. И след Абу Бакр препадна и Усман самия пише Умар бин Хаттаб. Когато Абу Бакр има лек, той каза, дали си написал? Той каза, да, аз написах Умар бин Хаттаб. Тогава Абу Бакр каза, нека Бог да е милостив с вас. Ако щеше да написаш своето име, ти си също направи път. Пиши, аз правя на Умар бин Хаттаб за вас като халиф и аз се радвам с него. Когато написаха завещанието, тогава Абу Бакр разияллаху анху каза, че да четете над хората. След Усман се събира на хората и на своя роб, който беше свободен от него, изпрати едно писмо
Умар също беше там. Умар каза на хората: мълчете и слушайте думите на халифа на пророка, защото той иска доброто за вас. Тогава хората седнаха със спокойствие и четоха завещанието. Те слушаха и подчиняваха. Тогава Абу Бакър се обръща към хората и каза: дали вие се радвате за това, на когото прави халиф над вас, защото не правих някой роднина халиф. Наистина Умар го прави халиф над вас и слушайте на него и подчинявайте. Кълня се името на Бога, наистина за това много мислих. Тогава хората казаха: ние слушахме и ще подчиняваме. След това Абу Бакър вика на Умар, каза, че аз на теб ти правя халиф над последователите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и на Умар, и завещава, че да има страх от Бога. Каза Умар: наистина има права, които са пред нощта, които той не приема през деня. И има и такива права, които са пред деня, на които той не приема в нощта, и той няма да приеме навафил, докато да не изпълнявате задължителните молитви. Умар, ти не гледаш, че те имат тежки мащаби. Техните мащаби ще бъдат тежки в следващия ден, който ще подчиняват на истината. Техните мащаби са тежки в страшния съд. След това каза, и това е истина за мащаб, че сутрин ще стане това, който има тежест. Умар, не гледаш, че тези хора нямат мащаби тежки, защото техните мащаби в страшния съд ще бъдат леки. И те не подчиняват истината, не вършат добрини. Затова в страшния съд техните мащаби ще бъдат леки. И за мащаба и това е истина. И където ще оставят лъжа, това няма да има тежест. Умар, да те ни гледаш, че тези стихове, където има коста, са тези стихове, които са строги. И строги стихове са с леките, меките стихове, вярващи да имат страх от Бога, да вършат добрини, и друго да има страх от Бога и да нямат желание, което не е от Бога. И нито да вършат, което е техните ръце. Умар, не гледаш, че Бог на онези, които ще влизат в огня, Бог ги разказва за защита техните грехове. Когато разказвам тях, аз не съм от тях. И Бог каза за онези хора, които ще влизат в рая, заради техните добрини, защото Бог ги прощава техните слабости. Когато ги разказваш, казвай: дали моите дела са като тях. Питай от сърцето си. Когато дойде време Абу Бакър да има смърт, каза, че тези пари, които имам от мусулманите, да ги връщате. Аз няма да вземам нищо от това имущество. Тази земя, която има тук и там, това е за мусулманите. Тези пари, които като нафака от Бейтул Мал взех. Тази земя, камила и сабия и роб и чашав, който от 5 дирхама, всички дадоха на Умар. Умар, когато гледа тези неща, каза, че той, Абу Бакър, дава изпитание за следващия халиф. Първия халиф, разилла таала анху, каза, някой пита на Хазрат Умар, че вие не сте сега строг, който преди исляма бяхте. Хазрат Умар отговорил, че аз съм така строг, но сега това е само срещу неверниците. Муслим Ауд разилла таала анху каза, че Абу Бакър хората казаха, че след себе си ви правихте халиф на Умар. Много лошо ще стане, защото той е много строг.
каза, че той е строг само тогава, когато аз съм мек. И когато аз нямам, той самия ще стане мек. Обещания Масия алейхиссалату вассалам за Умар каза, че за Умар каза, че някой пита, че пред исляма вие много строг бяхте. Умар каза, че ядосвам, но същото. Първо не мислех за ядосване, но сега използвам ядосването на право, където има нужда. Джаме бин Шадад каза на своя приятел, аз слушах на Умар бин Хатаб, о Бог, аз съм слаб, дай сила на мен. И аз съм строг да правиш мек на мен. Аз съм съперник и направи на мен да раздавам на твоя път. Аз Умар когато стана халиф, първия реч беше, има различни традиции. В една традиция пише, Умер бин Халал каза, че след смъртта на Абу Бакр Сидик, когато бях, той каза, че когато погребиха на Абу Бакр, Умар поправи земя на гроба с ръце си и стана на своето място и каза, наистина Бог чрез мен и на мен чрез вас изпитва. И след двама приятели той дава живот на мен, каля се името на Бога. Каквото вие се представите пред мен, няма някой друг. И каквото ще ви далеч от мен, и аз ще дам тази работа на силните хора и добрите хора, които ще ви гледат. И ще, ако хората са добри, аз ще отнася с доброто с тях, ако ще вършат лошития, аз ще ги наказвам. Аз мислех, че най-първият хутбе, който Умар каза, и каза, Амабад, аз съм изпитван чрез вас и вие сте изпитани чрез мен. И Бог остави на мен след моите двама приятели, какво ще стане, Бог ще гледа, ние ще гледаме и какво ще бъде далече от нас. И аз ще дам тази работа на онези хора, които са добри, който ще върши добрини, той ще напредва в добрините, който ще върши лошития, ще има наказание за него. Нека Бог да прощава на мен и на вас. Джаме бин Шадад от баща си каза, когато Умам стана на мимбър, неговата първия реч беше, той каза, о мой Бог, аз съм строг, прави мек на мен, и аз съм слаб, дай сила на мен, и аз съм съперник, прави щедър на мен. Джаме бин Шадад от баща си каза, когато Умар стана халиф, той стана на мимбър и каза, искам да разказвам няколко думи на вас, вие да кажете амин. Това първия реч беше, когато Умар стана халиф. Хусейн Мури каза, Умар каза, пример на арабите, като камила има, който върви след на глава си, глава трябва да става, къде отива, където аз съм, кълня си името на Бога, аз ще бъда на правия път. То първа традиция да кажете амин. Но не разказаха цялото нещо. Или това е тълкуване за камилата. Хазрат Умар, когато стана халиф, каза на третия път, така е. Когато Умар имаше страх на тези хора и хората
казаха салатул джамия, че молитвата е готова, извикаха на хората и хората идваха. Той стана седна, където бяха крака на Абу Бакър на мимбара. Когато хората събраха и стана направо и хвали на Бога с тези думи, както Бог за Бога са, и рецитира друд на пророка и след това каза: аз имам новина, че хората имат страх, че аз съм строг. Те имат страх, че аз ще стана строг с тях. И казват, че Умар преди беше строг, когато пророк Сърсърм беше между нас. И след това той беше строг с нас, когато Абу Бакър беше глава. И сега какво ще стана? Сега, когато цялата сила има в ръцете на него, който така каза, той наистина каза: аз бях наистина с пророка и негова слуга бях. И пророк Сърсърм така беше. И никой не може да пристигне до неговата милостта. Бог му дал тези неща. И две имена Бог дал на него: Рауф и Рахим. И аз бях като една сабия. Ако пророк Сърсърм иска и да вземе в своите ръце и да ме остави свободно да режа на хората, дотока пророк Сърсърм почина и той беше радостен от мен. Благодарен съм на Бога, че аз имам тези добрини. След това Абу Бакър стана халиф. Той беше такъв човек, че никой от вас толкова мек има. Вие всички сте свидетели, той беше най-мекият човек. Аз бях негов помощник. И аз бях мек и строг също. И слушайки стана като саби, аз бях в негото ръце. И той да ми изостави или да вземе в своите ръце да реже на хората. Аз бях с него, докато Бог Азза ва Джал така дава самата него, че той беше радостен от мен. Алхамдулилlah, аз бях на добрините. О хората, аз съм глава на вас. Сега мислете, сега тази строгост, който бях строг, няма сега. И това ще бъде само тези хора, които ще бъдат вършат ястоки с мусулманите. Онези, които са религиозни и добри, аз ще бъда по-мек с тях, както те отнасят съседи на друг. И няма да гледам такъв човек, който да върши ястоки не с другите. И аз ще сложа на неговата лице на земята и ставя своята кърка на неговото лице. И ще бъда много строг с него. О, хора, вие имате много права над мен, които ще ви разказвам. Вие може да вземете на мен. Вие имате право на мен, над мен, че тези пари, които да харчам, да не скривам нещо от тези пари, а нито това. Бог, който ще изпрати за вас, освен това, който да спирам за работата на Бога. Вие имате право над мен, тези имущества да харчам където и трябва. Вие имате право, че ваши стипендии да ви дам. И вие имате право над мен, че да ви пазя. И когато отивайки на войските, да отидете далеч от семействата си, и аз да стана баща на вашите семейства, докато вие да се върнете обратно към тях. Аз тези думи казвам и за вас, за себе си искам прошка от Бога. Разказвайки за хилафът на Умар, Муслим Мауд разияллаху та'ала каза, че пред очите на мусулманите винаги така гледаха този стих. Че онези хора, които имат сила да станат глави, дайте на тях властта. И когато тази власт и дадоха на някои хора, заповедана шария беше винаги пред очите им, че истина
и със справедливостта да владеят. Ако няма да имате справедливостта, ако вие няма да гледате истината, ако няма да пазите тези неща, тогава Бог ще ви наказва и ще наказва за тези грехове. Това беше. И действаше на Умар толкова, че гледайки това, хората имаха страх. От Умар, който беше втория халиф в Исляма, той за развитието на Исляма и мусулмани толкова даде жертви, че тези написатели европейски, които обвиняват на денонощна пророка саллаллаху алейхи ва саллям, за пророка саллаллаху алейхи ва саллям в своите книги пишат науз билла мин залик, той не беше на истинския път. Те за Абу Бакър и за Умар разказвайки казват, че с този труд и жертва те работиха. Такъв труд и жертви няма на другите владетели в света. Особено за Умар разилата анху, за неговата работа много хвалят и казват, той беше онзи човек, който пред деня и нощ, който разпространяване на исляма и за развитието на мусулманите изпълнява тези длъжности. И как беше Умар? Пред него хиляди работи той имаше. Въпреки той дал много хиляди жертви, въпреки той имаше хиляди болки и изпитания, имаше този стих. И това, че когато от Бога е дадена да работа на вас и вашите хора и вашите братия и ви избират като владетели, то е вашето задължение, че вие да бъдете справедливи и с всичките си усилия да харчете за доброто на човечеството. Затова Умар, за неговата случка колко има болка до смъртта, когато един човек напада, който беше много жесток човек и нападана с оръжие над него, той на леглото с много болка казваше отново и отново. О мой Бог, ти си дал тази власт на мен и това беше от теб за мен. Аз не зная дали изпълних дължимите неща и сега имам смърт. Аз се оставя този свят и отивам при теб. О мой Бог, за моите дела не искам много благодати. И о мой Бог, искам от теб само. И бъдейки милостив с мен, да прощавай на мен. И ако има слабости за тези длъжните неща, прощавай на мен. Умар беше онзи човек за справедливостта на моста. Много малко има, но този заповед че той така има смърт, че тези всичките жертви, които той е вършил за доброто на човечеството, държавата, тези всичките длъжности, които той върши за исляма, за развитието, те са малко. Тези всичките служби, които мусулманите гледаха, са много добри. Тези служби за другите народи казаха са добри за него. Тези служби и не само неговите народи, другите народи също казаха са добри. Тези всичките служби не само в неговата епоха хората хвалиха. Но днес след 13 века хората, които нападат на неговата глава, когато гледат службите на Умар, казват, наистина Умар в своите служби беше един пример. Тези служби стават нищожни в очите на Умар и той с болка казва, Аллахума ла алейя ва ла али. О Бог, една работа е дадена мен. Не зная дали си изпълних тези длъжните неща. Помоля на те, прощавай на мен
и пази на мен от наказанията си. И след това в едния реч и дуния към муслим Мауд каза, Умар беше този човек, за който той е за пророка, че християните историци пишат, той беше такъв владетел, който другия човек няма като него. Те пасуват на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, но хвалят на Умар разилата анху. Такъв човек винаги и когато има самът казва, че той да има в крака на пророка със място. Ако от пророка със беше това, че пророк саллаллаху не вършеше работа и дали Умар и може би да казва така, да има място в краката на пророка, муслим отказва, че той беше слуга на пророк саллаллаху, това беше възпитанието на пророка саллаллаху, че Умар имаше страх от Бога и беше справедлив с народите. Умар и уважаваше на семейството на пророка. За това муслима отказа. Айша дълго време беше жива след пророка саллаллаху по времето на Умар, когато победиха на Ирана. Оттам мелниците докариха, където мелиха много хубаво брашно, когато първо мелница имаше в Медина. Тогава Умар разилата анху заповядва, че първо брашно докарате пари Айша разилата анха, като подарък представете пари нея. Затова, както той заповядва, това брашно представиха пари Айша разилата анха и служника на нея и приготви хлябото. Жените на Медина, които не гледаха такава брашно преди това, тези всички жени се събраха в къщата на Айша, да гледаме какъв брашно е такова и какъв хляб ще има това брашно. Цялата къща беше пълна с жените и всичките чакаха да приготвят хляб и да гледат. Муслим Мауд, казвайки на жените, каза, вие мислите, може би това брашно беше много хубаво. То не беше много хубаво брашно, то беше много меко брашно, което вие ядете. Това беше не хубаво брашно, както сега една бедна жена сега днес яде. Беше много слабо това. Но Медина, които имаха брашно, това беше пак хубаво. Приготвяха хляб, жените гледаха и много се чудваха, че те докосваха този хляб и казваха, че колко е хубаво брашно и хляб. Приготвяха хляба, но тук Айша, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в неговия обич започва неговата история за обичта към пророка, нейната обич към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Айша взе една залък и сложи в устата си. И всичките жени, които там бяха, те гледаха на Айша, че Айша ще има много вкус. То е много хубав хляб. Ще има вкус и ще се радва. И ще разказва този вкус. Но когато този залък влиза в устата, както някой затвори главата, това остана в устата. И от сълзите започват, от очите започват сълзите. Жените казаха, брашното е много хубаво и хляб е много хубав. Какво стана с вас, че вие не ядохте това и започнахте да плачете? Има ли тази някои слабости? Айша каза, брашното е хубаво. Аз казвам, че това е много хубав хляб. И преди не гледахме такава нещо. Но моите очи за това излизат сълзи. Не е това, че има слабости в това брашно. Аз помня тези дни, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям в крайния си живот беше много слаб
и не можеш да ядеш брашно с мелейки с камъни ние правихме брашно. След това каза, чрез онзи човек, който ние имаме тези благослови, той не можал да има тези благослови. И ние, които имаме тези уважения, ние ги използваме. И каза, и хвърли залъка и каза, тези хляб да вземете. Аз помня времето на пророк саллаллаху, и аз не мога да ям този хляб. Аз Ибн Аббас каза, когато по времето на Умар последователи на пророк саллаллаху победиха Мадайн и беше място за властта на Кисра, и каза, че да сложите някой кожа в джамията и сложите имущества там. И след това последователи събраха там. Най-първия, който каза, Хасан бин Али беше най-първия, каза, че о Амирул Муминин, това имущество, което Бог е дал на мусулманите, моето право дайте от това. Аз Умар каза с много радостта и уважение, и 1000 дирхам заповядва, дайте на него. Когато Хасан отиде, и Хусейн бин Али напредва и каза, че о Амирул Муминин, това имущество, което Бог е дал на мусулманите, моето право дайте на мен. Аз Умар каза с радостта и уважение и заповяда 1000 дирхам да дайте на него. И след това неговия синът на Умар, Абдулла бин Умар, напредва и каза, че о Амирул Муминин, това право, което имущество дали Бог на вас, дайте на моята част. Аз Умар каза с радостта и уважение и 500 дирхам дал на него. Тогава той каза, Абдулла бин Умар каза, о Амирул Муминин, аз съм силен човек. Пред пророка съм воювах с сабията си. Хасан и Хусейн бяха деца тогава, които бяха в улиците на Медина. Вие дадохте на двама 1000 и на мен дадохте 500. Аз Умар каза, да, отивай. Докарвай такъв баща, като е баща на двама, и майка, като е майка на двама, и дядо, като тяхната дядо, и баба, като тяхната баба, и чичу, като тяхното чичу, и войчу, като тяхното войчу, и лела, като тяхната лела. Наистина, ти няма да докарваш. Абу Джафар каза, че Умар, когато искал за хората да дадат стипендии, и неговото мнение беше най-хубаво от хората. Хората казаха, че вие да започвате от себе си. Той каза, не. Той започва от родина на пророка саллаллаху, на първия Аббас и на Хазрат Али даде стипендия. От Умар бин Хаттаб, имам Хасан и имам Хусейн, той много уважаваше на двама и вземеше със себе си и даваше на тях, както даваше на техния баща. Един път дрехи от Йемен докарваха и той раздава в синовете на последователи и не дал на двама. И каза, в тези дрехи не са за тях. И изпрати гвърно на Йемен. Той изпрати нови дрехи и изпрати. Тази ще разказвам в следващия проповед. Сега ще разказвам няколкото починали хора и ще водя джаназе намаз след мъртвета. Първия ще разказвам Сухейла Мабуб, жена Фейз Ахмед Сахиб Гуджрати Дервиш, мархум. Назар Мал, Бейтул Мал беше. Сухейла госпожа почина 90 годишна беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Със благословение на Бога беше Мусия. Бехар от едно семейство, учено семейство тя беше. Баща й не беше Ахмади, но майка чрез бейт на баща и прави бейт, четейки литература. Те 3-4 години имаше много проблеми на мъжа си, но имаше твърди стъпки
той нейният мъж не стана Ахмади, но изостави враждебността и дъщерите бяха женени в Ахмадите. Тя също се жени в Ахмади семейство. 85-та година майка й първия път дойде в Кадиян с дъщеря си Суелам Абу. Суелам Абу госпожа каза, тя много обича Кадиян и много се моли да живее в Кадиян. Тя даде своя живот на религията. Тогава Назар Хидмат Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб беше Хидмат Дървеша. Давайки отговор на това писмо пише: аз зная, че вие дадете своя живот по пътя на Бога и уважавам на вас чрез вакф. Първо трябва да учите религията си, поправите делята си като исляма на Ахмадия джамат, да дадете най-добрия пример на другите. 62 година тя даде своя живот вакф. Тя прави сватба. Чодри Абдулла Сахиб Дървеш една дъщеря му от него, но след малко време стана развод. Втора сватба беше Чодри Фейз Ахмад Сахиб Гуджарати Дървеш. Един син, но в детството почина. Тя до ретайрмент 30 години беше хедмистрес на Нусрат Гърлс Хай Скул Кадиян. Второ разказвам Раджа Хуршид Ахмад Сахиб Мурабби Силсила. Той беше в Австралия. Там той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той беше муси. Дълго време Пакистан в Азад Кашмир той служи като мисионер служил. Имаше много кураж в Азад Кашмир. Много враждебност имаше срещу него. 74-та година с много кураж той беше срещу тези врагове. В един митинг третия халиф каза за него: там ние имаме един бахадур мурабби. Тази титла беше дадена от халифа на него, Раджа Хуршид Ахмад Сахиб. Раджа Хуршид Ахмад Сахиб Муни Сахиб в Равалпинди. Той също даде една къща на джамата като подарък. Четвъртия халиф прие неговия подарък. Раджа Сахиб след когато стана Пакистан отиде в Ахмеднагар. Тук, където беше Джамия Ахмадия, там той учеше да има пари. Той имаше в Малкаста имаше един магазин. След това 48 година той също участва в Фуркан баталион. 49 година той Моли Фазел завършил и в Джамия първия клас шахид. Като мисионер Мурабби Силсила в различни места в Пакистан и в Кашмир той служил. 74 година хората нападнаха неговата къща, но той имаше много кураж и той стана ранен в това нападение. Но всичките имаха спокойствие и който посветваше да имат твърди стъпки, че такива времена идват на джаматите. И с много кураж той отиваше в джаматите и при семействата той отиваше. И много пъти така стана, че в това пътуване, където той отиваше да се срещне с хората на джамата, хората хванаха на него и биха на него, но той никога не оплакваше. Той има 4 синове и 4 дъщери. Той беше в Австралия, там почина. Следващо разказвам Замир Ахмад Надим господин, който 56 годишен беше и почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той имаше рак и прадядо Рахим Бакш беше последовател на обещания Масия алейхи салам. 1897 година него место стана Ахмади. Когато прадядо слушал, че имам Мехди е дошъл,
от свое село Шикарпур Мачия, от зила Гурдаспур, отиде в събрание в Кадиян и прави бет и каза на своя роднина Мехердин. Той също отиде, той също прави бет и след това с неговия проповед село стана Ахмади. Господин Замир след джамия в Исламшад Муками, той работил в джаматите чрез дафтар офис Мансуба Манди Комити. Той започва работа. След това Исламшад Марказия той служил 2005 година до смъртта си. Маван Назар Шоба Истакбалия беше Мусая. Бог му дал един син и една дъщеря. Неговия син е мисионер. Той много имаше отношение с хората, много беше хубав играч за баскетбол. Имаше много отношение с хората и ги използва си тези отношения за джамата. И таджуд спазваше намаз, много поваваше на Бога. В трудностите веднага две нафал се молеше и пише писмо на халифа с благословението на Бога. Неговите молитви и нафал Бог приемеше. Следващо разказвам господин Иса Моки Талима от Танзания. Той в миналите дни почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той се роди в християнско семейство и 19 годишен. Той имаше интерес към религията. Прие исляма. След малко време той знае за джамата и след гледане 1952 година прави кибет. Той стана Ахмади 1902 година. Имаше много хубава чистота промена. Неговите роднини чувстваха тази промена. Заради гледайки неговата чиста промена, неговата жена също прави бет. След бет той много се труди да има религиозно знание. Той проповядваше чрез работата си, даваше данъка закат. Много пъти той каза, че когато човек раздава по пътя на Бога, има беркет в бизнес и работата. Много добър, смирен човек беше с мисионерите и с гражданите хора. Отнася се много добър начин. Той беше муси. 2 жени и 10 деца той изостави след себе си. Мишни Ча Танзания пише, че Даруслам регионал президент беше. Той скромен човек беше и хората обичаха на него. Мъчлив човек беше. След това Найб Амир Танзания стана. И в тази работа с много добър начин той е служил. Много добър човек беше. Винаги уважаваше системата на джамата. За Ахмадите да живеят с братство и да има силна връзка с халиф. Винаги посветваше за работниците на джамата, изпълняваше техните нужди и помагаше на тях. И на работниците сутрин докарали своята кола в офиса, отивайки на офиса, че в бусите да не харчат много време. В къщата си имаше една стая за намаз център, където се молиха молитвите. На мусиите казваше да дадат част от парите си. 2, които имаше имущества, той дал пари от това за васият. Следващо ще разказвам господин Шейх Мубашир Ахмад Сахиб, супервайзър Низамат Таримат Кадиян, който беше Шейх Ибсар Самса Бандеша Индия, беше неговия син.
той в миналите дни почина чрез корона. Той беше 33 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той беше роден Ахмади от старо Ахмади семейство и много старо Ахмади семейство. Много добър човек беше, се молеше, служеше на джамата. От детството имаше силна връзка с джамията. От 8 години в Низамат Амират Кадиян с много добър начин служеше като супервайзър и работеше с много добър начин. И гледаше работата си. И жена, и двама братия, и една сестра остави. Следващо ще разказвам Сайф Али Шахид Сахиб, който в Сидни той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. С благословението на Бога беше муси от дядо си, последователи на обещания Масия алейхи салам, Чодри Мухаммад Али Сахиб. Беше и Чодри Джами Хан Сахиб. Той беше внук и правнук на тях. Неговия брат Хайдар Риза Сахиб, мисионер в Германия и Найб Амир. И сега той каза, че 1961 година завършиха метрик, той започва работата в Хайдрабад и след това двама братия за учене. Той даваше пари на нас и на родителите. Той много служи, скромен, мълчалив и много добър човек беше. С децата отнася много добър начин и на младите също. Системата на джамата и на халифа много обичаше и подчиняваше. Винаги съветваше на децата си да обичат и да подчиняват на халифа и много уважаваше на далечните хора. Срещу далечните хора никога не слушаше. Много се молеше. Тахаджуд намаз се пазваше, се молеше, другите молитви са добър начин. В Пакистан, когато беше като секти Мал, секти Вакфедид, се служише и след това Мирпур Хас и четвъртия халиф прави на него президател на джамата. И когато Амарат стана, той беше президател. Доктор Абдул Мансар Сахиб, когато стана мъченик, Амир Муками и Амир регион той стана. И той, когато отиде в Австралия, той беше Мизила. В подорганизации той също имаше много работа. И така, в Австралия, Каза борд Австралия той беше член. Наиб Садър Аввал Ансарула беше. И така в джамата 2016 година секретар Истаната работеше. Двама синове починаха от него живот, но с много търпение. Той имаше тази болка. Той остави жена и 4 синове, той остави след себе си. Следващо ще разказвам господин Масуд Ахмед Хаят, синът на Рашид Ахмед Хаят. Той почина и беше 80 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В неговото семейство Ахмадият дойде чрез дядо му Бабу Умар Хаят Сахиб, синът Чодри Пир Бак Сахиб. Умар Хаят разилата анху беше 14 годишен. 1898 година прави бейт. Първо в армия беше, след това в Кения отиде. Масуд Хаят 1967 година в ЮК дойде и тук живееше от Кения. Много добър човек, спазваше молитвите. Добър човек, скромен човек, гостоприемлив, добър човек беше. 2 пъти прави хаджлик. Четвъртия халиф с него отиваше в различните страни и шофьор беше и в секюрити беше. 83 година, когато Бейтул Ахад джамия
освен това купиха най-повече част той дал и неговата жена Тахира Хаят госпожа. Бог му дал много пари и той голяма част той харчеше по пътя на Бога от тези пари. В Лондон, Ист Лондон разделиха тази джамаат, имаше джамия, който знае. Той дал една част от къщата си на джамата. 3 години беше намаз център в тази къща и различните работи свършиха в тази къща. 2 синове има и първа жена почина и втора жена има и 2 синове има. Нека Бог на тези всичките починали хора да ги прощава и техните потомства с Ахмадида имат силна връзка и техните молитви да бъдат приети за техните потомства след молитвата, както ви каза, намаз джаназа ще водя. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.